Установи се, че за любовта на една баба няма почивно време, няма почивно място и няма неподходящо място. С адвокат Елена Вутова заедно споделяме една прекрасна почивка в планината и тя взе своето решение да направи спестовен план в полза на нейното любимо внуче. Адвокат Вутова, как взехте това решение? Това решение го взех със сърце, защото моята внучка, тази прекрасна моя внучка, има право да има бъдеще. А бъдещето е в една добра програма. Програмата за моята внучка ще осигури едно финансово стабилно бъдеще. Искам да благодаря на адвокат Елена Вутова. Ако някой се е припознал в тази ситуация, може да се обади и да напише спестовност в полза на моето любимо внуче и ще се свържа с него.